Не ви притеснява това, че миналата седмица дори и председателя на Народно събрание се обърна към вас, да не бъркате имената на световни политици, които имат такова значение в България? Кои са тези световни политици, които имат такова значение? Говорим за вице-президентката на Съединените щати. Точно този случай. Нека да спрем 100 човека по улицата в София или в който да било български град или село и да ги питаме дали знаят как се казва този човек. Всъщност най-вероятно те няма да знаят, че въпросният човек всъщност е от женски пол. А пък да не говорим за това и как се казва. Фактът, че председателят на Народното събрание си направи труда да направи забележка, касаеща една неволна езикова грешка по отношение на името на някаква жена от другата страна на океана, е повече от показателен за това какъв слуги наш ни управлява. В българското Народно събрание може да обиждаш всеки, няма никакъв проблем. Но ако случайно кажеш нещо, без да искаш дори по отношение на някакъв официален американски представител, това вече, между другото, предизвиква не само забележките на председателя на Народното събрание. Това предизвиква и реакция от страна на българската прокуратура. Айде американското посолство, че се намеси, то е ясно, нали? Все пак да кажем, че по някакъв начин се почувствали засегнати, ама българската прокуратура в качеството на какъв българския главен прокурор излезе да обяснява, че това било говор на омразата. Плюс това, между другото, пък реакцията на българското, т.е. на американското посолство в България показа едно нещо, много важно при това. Показва, че сме на прав път, защото никой не би си направил труда в американското посолство да отговори на каквато и да било коментарна реакция или забележка или каквото и да било друго, свързано с личност от американския политически елит, ако не ставаше дума за първостепенна политическа сила. В момента Възраждане е първа политическа сила. Американците това, разбира се, го знаят много добре. Да кажем, че в този ден дори социологически агенции, които са отричали вашата сериозна единство пред другите партии, вече го отбелязват. Макар и чувствително по-малко, отколкото е реално. Да, реалният процент на Възраждане в момента е 22%. Ние сме първа политическа сила и това нещо американците го знаят. И това ги кара да изпадат в ужас, защото в момента в България се случва една тиха революция. Една тиха, скрита, невиждана, поне от тези, които се правят, че анализират политическите процеси. Разбира се, вие не сте от тях, защото при вас наистина нещата стоят по съвсем различен начин, което показва и, между другото, и което обяснява вашия резултат, който вие имате. Защото, говоря за последователи, за брой. Защото истината е, че през последните няколко години голяма част от българските граждани направиха една тиха емиграция от така наречените официални медии към неофициалните, защото официалните медии не показват истина. А хората жадуват да видят истината такава каквато е. Не фризирана, не гримирана. Започнаха да ви канят от време в националния ефир. Ама напротив, след 24 февруари нямаме никакви участия. Може да проверите, аз имам, мисля, че едно участие в Нова Нюз, където между другото водеща ми се скара, че прекалено много говоря. И аз си казах тогава, защо ме каните? Подозирам, че оттам наследне и там няма да ме канят. Не сме имали участие. Не ви отразяват, не бях коректен, правосте. Е, няма как да спрат напълно отразяването на Възраждане, но не ни канят да кажем нашите позиции. Най-доброто, което обикновено се случва е в новините, много пестеливо, с буквално не повече от 20-30 секунди, няколко реплики откраднати от нас, да кажат примерно нещо, което ние сме споменали, но те по-скоро го перифразират. Истината е, че откакто започна войната в Украйна, беше наложен един забранителен списък на българските медии, в който да не се канят определени фигури. Там ние сме на първо място като политическа партия. Това обаче, разбира се, не спира възхода на Възраждане. Тези хора не можаха да разберат едно много простичко нещо. Когато един народ се пробуди, там вече няма връщане назад. А българският народ се пробуди и продължава се пробужда с вече наистина ужасяващо бързи темпове. Ужасяващо за тях, разбира се. За нас, хората, които се борим, не са чак толкова бързи, напротив, даже смятаме, че са бавни. Но за нашите врагове, тези, които, както пише Ботев, не люлеят в робската люлка вече повече от 3 десетилетия, за тях това е наистина много сериозен, много сериозен проблем. И те няма да се спрат пред нищо, за да ни ликвидират като фактор. Ние не изключваме и посегателства върху нас. Сега, разбира се, към настоящия момент те са свързани най-вече с хакерски атаки. Имаме, примерно, в момента нашия сайт вече 10 дена не може да се отваря от чужбина. Не можем да влезем в него четвърти ден, за да обновим статиите, което за нас не е кой знае какъв голям проблем, защото нашата информация и потоците от информация, които излизат покрай Възраждане, върват по най-различни други канали. Но е показателно.
Подозирам, че се опитват и други неща да направят, но няма да могат да не спрат. Дори не могат и да не забавят. Възхода на Възраждане вече не е обратим. И Възраждане ще управлява България. Единствено и само става въпроса кога. Дали ще е още в края на тази година или ще е началото на следващата, най-късно.